Президентът Румен Радев връчи мандат за съставяне на правителство на Има такъв народ. Те веднага го върнаха с аргумента, че за тях не е нормално създаването на безпринципно правителство. Реакциите. ГЕРБ, БСП и ДПС гласуваха въздържали се при приемането на седмичната програма за работа на парламента и така провалиха заседанието. Експериментален концерт в Барселона даде обещаващи резултати. Според организаторите няма никакъв признак за предаване на зараза с COVID-19 след пробния концерт. Това е посветено нас на обяд. Добър ден! Президентът Румен Радев връчи мандат за съставяне на правителство на Има такъв народ, но от партията на Слави Трифонов веднага го върнаха с аргумента, че за тях не е нормално създаването на безпринципно правителство. От президентството с още подробности включваме Вера Александрова. Добър ден! Добър ден. Процедурата по втория проучвателен мандат приключи изключително бързо. Кандидатът за премиер на Има такъв народ, Антоанета Стефанова, задържа мандата по-малко от минута и го върна на държавния глава. Обясни, че Има такъв народ спазват предизборните си обещания и няма да правят безпринципни коалиции с партиите от статуквото. Държавният глава се съгласи с мотивите, им каза, че едно устойчиво и ефективно правителство не може да бъде създадено на база на безпринципни договорки, както и не може да е ангажимент само на една партия. Още от връчването на мандата вижте в репортажа. Кандидатът за министър-председател на Има такъв народ, Антоанета Стефанова, върна мандата, както бяха обявили предварително. Господин президент, ние в партия Има такъв народ ясно заявихме, че няма да влезем в никакви коалиции с партията, които изпазваме своето обещание. За нас не е нормално създаването на безпринципни коалиции. Затова, господин президент, ние от Има такъв народ връщаме мандата за съставяне на правителство. Президентът Радев посочи, че в кризи като днешната България се нуждае от редовно и ефективно правителство. Затова на всеки мандат се гледа с особена надежда, но прояви разбиране към мотивите им. Устойчиво и ефективно правителство не може да бъде създадено на базата на безпринципни договорки и не може да бъде ангажимент само на една партия. Обществото ни от години очаква парламентът да вземе конкретни решения за изсветляване на изборния процес. Не по-малко значима е и устойчивостта в социалната и икономическа политика в условия на криза. И в тази връзка са особено важни някои решения на българския парламент. Според държавния глава трябва да се търси баланс между процедурата по съставяне на правителство, законодателната дейност на Народното събрание, важните срокове и предизвикателствата пред страната ни. Наред с всички предложения, които постъпват и се разглеждат в Българското народно събрание, липсва най-важното. Правителството в оставка продължава да не внася предложения за актуализация на бюджета и лишава българските пенсионери, гражданите и бизнеса от подкрепа в случай, че се разпусне Народното събрание и се назначи служебно правителство. Председателят на парламентарната група на Има такъв народ, Тошко Йорданов, повтори пред медиите, че Има такъв народ не разполагат с необходимия брой депутати, за да съставят правителство. Беше ясно, че ние правителство няма да правим. От тук нататък е много близко до здравия разум, че този парламент най-вероятно няма да изкара повече от един месец. Което означава, че в този месец трябва да се направи най-необходимото, а това е да има долу-горе нормален изборен закон за следващите парламент, предсрочни избори.
Тошко Йорданов отговори и на обвиненията, че се отказват от мажоритарния вод, като обясни, че тази промяна не може да се направи за един месец. Всички лъжи, които бяха изречени, че има такъв народ, се отказват от мажоритарни избори, вчера лъснаха, защото в комисията, в правна комисия, единствените, които предложиха на следващите избори да има мажоритарен вод, беше партия Има такъв народ и всички, повтарям, всички гласуваха против, включително представителите на ГЕРБ, които до неден знаете какви циркове разиграваха в пленарна зала. Представителите на Има такъв народ бяха освиркани от протестиращи от ВМРО, недоволни от промените в изборния кодекс. От тук нататък президентът Румен Радев разполага с една седмица, за да реши на коя политическа сила да връчи третият проучвателен мандат. Конституцията му дава право да прецени дали това да бъде третата по големина или някоя от другите парламентарни групи. Вера Александрова от президентството за връчването и връщането на мандата. Ето сега и реакциите от парламента. Абсолютна безотговорност по отношение на държавата. Вероятно, той прави някакви политически, собствени сметки за своя проект, но това не носи нищо добро за България. Заявихме подкрепа за няколко важни неща, които можеше дори едновременно правителство, не са 4 годишен мандат да свърши. Имаше какво да се направи, за да се продължи разграждането на модела Борисов. Той в момента си стои и се окупава, и така че пропусна шанс това. С изчерпването на двата мандата, вече официално се намираме в политическа криза и нека да видим как ще протечат консултациите по президента, всяка политическа сила каква изявка ще даде. Надявам се да може да се намери някаква формула. Третия мандат е възможен единствено и само в случай, че има разбирателство, има консенсус между партиите на протеста. Ако такова разбирателство няма, независимо дали ще бъде връчен на Демократична България, той няма как да бъде реализиран. Новите партии в парламента вкарват страната в политическа криза, заяви премиерът в оставка и лидер на ГЕРБ Бойко Борисов. По думите му, опонентите на ГЕРБ са показали, че нямат капацитет да управляват. Кабинетът в оставка удължи извънредната епидемична обстановка с месец и възложи на вице-премиера в оставка Томислав Дончев да започне незабавни консултации с Европейската комисия за представяне на българския план за възстановяване и устойчивост. Коментирайки върнатия мандат, Борисов заяви, че Има такъв народ са предали мечтите и желанията на всички гласували за тях на тези избори. За една шепа парички тези хора са предали Господа, Юда, а тези предадоха мечтите, очакванията на много хора. Те не им стига. Искат диктатура, в смисъл. Да искаш абсолютно мнозинство, за да може само ти каквото кажеш да става, това е диктатурата. И никой няма да го постигне. И ще ни вкарат такава тежка политическа криза. Те вече ни вкараха. Щоб ще касират и изборите след това. Затова Радев потърква ръце, помпа ги, за да може да служебното правителство остане, докато той каже. Борисов напомни, че предложената подкрепа от ГЕРБ за правителство, което да прилага антикризисни мерки, е била отхвърлена. Колкото по-виждат, че са некомпетентни, колкото повече виждат, че са неподготвени да управляват, толкова по-злобни става. Въпреки, че ние им казахме, ето управлявайте, ще ви предоставиме всички, които и каквото искате, само не вкарвайте в държавата след пандемичната, икономическата, финансова, световна криза и в политическа, моля ви се. Попита защо депутатите се занимават с промените в изборния кодекс, а не с належащите ежедневни проблеми на хората. Един месец след изборите никой не предложи план. Всички се вторачиха да услугват на Радев, да му променят избирателните кодекси, без изобщо да се занимават с ежедневието на хората. Относно плана за възстановяване и устойчивост беше възложено на Томислав Дончев да започне консултации с Европейската комисия за плана за действие. Последния вариант е изпратен на 20 април на службите на Европейската комисия. От тук нататък сме в състояние да стартираме процедурата, която Европейската комисия препоръчила, така наречената предварителна проверка. За коментара на президента Радев, че няма актуализация на бюджета, финансовия министър в оставка Кирил Ананиев отговори, че всички разходи са покрити.
всички разходи, които са приети със закона за държавния бюджет на Република България за тази година, са финансово осигурени. Освен това, извънредните допълнителни разходи, свързани с COVID-19, в това число за бизнеса и за семействата, са осигурени не само за месец май, но и за месец юни. Тези средства, които ги гласувахме днес, 83 милиона лева, са за месец май и за месец юни. През следващата седмица с министър Сачева ще внесеме поредния проект на постановление. А колко седмици имате? Вие няма ли да си ходиме, бе? Бе, цяло лято искаха да си ходиме. Сега един месец продължават да се мотаят. Те трябваше вече да имат правителство, да са актуализирали бюджет, да са направили каквото искат, каквото лъжеха хората. Защо не го правят? Ама не се получава. Затова не ги гледай, за да се ядосваш. Това са измамници. Кабинетът удължи извънредната епидемична обстановка с месец. Свещеният огън ще дойде в България в събота, а разпети петък ще е неработен ден, реши още кабинета. Заседанието на парламента се провали. Депутатите отхвърлиха седмичната програма на Народното събрание. ГЕРБ, БСП и ДПС гласуваха въздържали се и така против дневния ред се оказаха 123 народни представители. Последва председателски съвет. Подробностите сега от Деси Маркова. Здравейте! Такава причина за това да се провали заседание на Народното събрание до сега не е имало, т.е. да не бъде подкрепен дневния ред и то за цялата седмица, работна седмица. Това, което се случи сутринта е, че на два пъти се гласува седмичната програма на Народното събрание. Първия път се оказа, че може би заради новата система, която са монтирали и вече депутатите гласуват с биометрични данни, може да се е случило нещо и за това се наложи прегласуване. Самия председателстващ парламента в този момент, господин Вигенин, каза, че такова нещо не се е случвало и че най-вероятно ще се наложи извънредно народно събрание, заседание на Народното събрание. То ще е утре, това е казала председателя на Народното събрание. Преди минути завърши председателския съвет. Утре в 9 часа с две точки. Изборен кодекс и промени в правилника на парламента. А иначе как коментираха създавата си ситуация днес политическите партии? От ГЕРБ казаха, че няма да подкрепят изборен кодекс, взет с решение за една нощ. От БСП са категорични, че искат техните социални закони, които са предложили да влезат в дневния ред и тогава ще започнат да подкрепят дневния ред на парламента. От ДПС не коментираха. От Има такъв народ, казаха, че ето заради това са върнали мандата. Това е показал парламента днес какво се случва и че няма смисъл от това да задържат този мандат. От Демократична България казаха, че системните партии са бламирали, че вече сме в политическа криза, а от Изправи се мутри вън казаха, че това също не е дневния ред на парламента, казаха, че ще настояват и техните приоритети да влязат. Чуйте ги. Изборното законодателство буквално се пренаписа и то фундаментално за една нощ. С минимално кратък срок за внасяне на предложения между първо и второ четене. Това е абсолютно ненормално и ние заявихме нашата позиция още миналата седмица и тази позиция ще остане валидна до края на този парламент. Ако трябва, ще идем на нови избори и суверена ще прецени, отново ще раздаде картите, защото виждате каква е ситуацията в пленарна зала. Е, добре, 50 срещу 100 и косур въздържали се не става. Ако правим избори... Днес не подкрепихме програмата за работа на Народното събрание по една единствена причина. За нас най-важни в момента са социалните и икономически мерки, които парламента трябва да приеме, за да помогнем на икономиката, на бизнеса и на хората. Нашата грижа в момента са доходите, помощ за безработните, за младите семейства, за възрастните хора. Съвсем ясно е, че ГЕРБ, БСП и ДПС бламират възможността да се променят изборните правила. Така че, ако не може да се реализира мандат, все пак да може да се отиде на избори по едни в рамките на възможното актуализирани изборни правила, защото гражданите биха очаквали поне това да свършим за тях. Коректното отношение изискваше председателите на парламентарни групи да информират
за това, че са против точките, които са включени в днешната програма. Това са отново действия на определени парламентарни групи, видя се на таблото, които саботират днешния дневен ред. И така, извънредно заседание утре в 9. Предстои да видим как ще бъде гласуван дневния ред и дали отново няма да бъде провалено заседанието. Десислава Маркова на живо от Народното събрание. ВМРО протестираха пред парламента заради промените в изборния кодекс, позволяващи откриването на неограничен брой секции за гласуване в страни извън Европейския съюз. Промените могат да доведат до това в Турция да има повече избирателни секции и така представителството на ДПС в парламента да се увеличи, което е сред основните притеснения на патриотите. По думите им това е недопустимо. От ВМРО се заканиха да затворят турско-българската граница. Малко по-късно протестиращите се преместиха пред президентството, където изчакаха излизането на председателя на политическа партия Има такъв народ Тошко Йорданов, за да му подарят фес. С викове еничари патриотите придружиха Йорданов и Антоанета Стефанова до колата им. Шестима руски граждани са заподозрени за взривове в заводи в военно-промишления комплекс. От прокуратурата подозират връзка с отравянето на Емилиан Гебрев. Иво Никодимов, включваме сега от брифинга на прокуратурата. Иво, здравей! Добър ден, Нора. Точно така, прокуратурата описа между 2011 и 2020 година 4 случая на взривове в военни складове и военни производства на територията на България. Продукцията, общото между тези взривове, че продукцията, която е унищожена, е собственост на търговското дружество МКО на господин Емилиан Гебрев, също така е била предвидена за износ в бивши съветски републики и в Украина. Така че това е общото, за което става въпрос. Засечени са и шестима граждани на Руската федерация, които са пребивавали по това време в страната ни. Трима от тях съответно са и вече обвинени за опита за отравяне на Емилиан Гебрев. Това е другата обща линия, която кара прокуратурата да смята, че между всички тези случаи има общо. Чуйте още от говорителя на главния прокурор. Може би не можем да пуснем говорителя на главния прокурор Иво, ако можеш все пак да преразкажеш още малко от това, което каза тя. Информацията, с която българските разследващи разполагат, освен анализа на собствеността на продукцията, на това, че тя е била предназначена за износ в Украина и бивши съветски републики, е информация по линия на международното сътрудничество на специалните служби, събрана от Държавна агенция национална сигурност. Вече можем да пуснем си и Камилева точно какво казва. Слушайте, Нора. Да. От получена информация по линия на международно сътрудничество, както и незабавната координация и действия на ДАНС, може да се направи обосновано предположение за взаимовръзка между взривовете, настъпили на територията на Република България, опитите за отравяне на трима български граждани и извършването на тежки престъпления на територията на чужди държави. Аз съм тук, за да ги окуража и в частност колегите от специализираната прокуратура и ДАНС да продължат да работят по същия начин в интерес на българската национална сигурност, на сигурността на нашите европейски партньори от Европейския съюз и най-вече в интерес на българските граждани и общество. Разследванията и на четирите случая са събрани в едно общо досъдебно производство в специализираната прокуратура за извършени престъпления срещу националната сигурност на Република България, т.е. престъпления, които са по глава първа от наказателния кодекс. Събират се доказателства и конкретно за руските граждани, които най-вероятно имат отношение към тези случаи, за да се пристъпи и към повдигане на още обвинения. Разбрахме, Иво, благодаря ти за включването.
Във Варна започна вакцинирането срещу COVID-19 на заетите в сферата на туризма. За целта бяха доставени 7000 дози от РНК ваксините. Първи днес бяха имунизирани част от работещите в един от големите хотели в курорта Златни пясъци. Оказва се обаче, че ваксини има, но няма достатъчно служители, които да бъдат имунизирани. Защо? Сега ще разберем от Нивелина Няголова. Всъщност, това, което се случва е, че в момента се вакцинира само постоянно заетия персонал в туризма, т.е. тези, които работят целогодишно в хотелите. Бранша все още не е започнал да наема временни кадри за предстоящия летен сезон, защото днес ще бъдат приети окончателно правилата за влизане на чуждестранни туристи в България. Едва след това и туроператорите, и хотелиерите ще започнат да наемат временен персонал, съответно тогава ще започне и масовата вакцинация. В същото време здравните власти казват, че и към момента има достатъчно ваксини. Освен това, след великденските празници се очаква доставката на допълнителни дози. Как започна вакцинацията на кадрите в туризма и какъв сезон очакват от бранша тази година? Вижте в репортажа на Петя Иванова. Още от сутринта пред имунизационният кабинет в регионалната здравна инспекция се виеше дълга опашка от работещи в туристическият бранш, които искат да се вакцинират. Хората са категорични, че заетите в сектора трябва да бъдат защитени, за да може страната ни да се рекламира като безопасна дестинация. Само тогава туристите ще дойдат да почиват у нас. Аз лично последните 2 месеца правя опит да се вакцинирам и не успявам. И в момента просто имах възможност от работодателя, с която се възползвам, и се възползвах веднага. Това е най-разумното решение към момента. Смятам, че и туристите, които идват при нас, ще бъдат много по-спокойни. И ние от друга страна ще бъдем също много по-спокойни. Николай Колев, който чака за поставянето на втора доза, работи в хотела, посрещнал първите израелски туристи. Разказва, че това, към което те проявили интерес при настаняването, било дали персоналът е вакциниран. В един Израел има около 70% са вакцинирани, 0 заболяемост и много се радват на това, че сме вакцинирани. До момента желание да се вакцинират са заявили едва 150 души от туристическия сектор. Служителите са малко, защото от бранша се въздържат да наемат сезонни работници. Това обаче ще се промени с въвеждането на правилата за пристигането на чуждестранните туристи у нас. Ние сме готови, за да откликнем, нали, на желанията за поставяне на ваксини, като съответно това ще се извършва поетапно. Зависимост от списъците, които получаваме. Остава менеджерите и собствениците да убедят своите хора максимално бързо да дойдат и да направят това нещо, защото не са достатъчни само ясните правила за влизане в България. От Варненската туристическа камера допълват, че най-важното предстои. Чуждестранните туристи трябва в най-скоро време да бъдат информирани какви са изискванията за влизане в страната ни. Индия прекрачи поредната трагична граница, след като броя на смъртните случаи от коронавирус надхвърли 200 000 души. Последният ден беше най-смъртоносният до сега, а през последната седмица броя на новозаразените на ден е повече от 300 000. Болниците са препълнени, недостига медицинско оборудване. В контекста на недостиг на места в болниците, 4 души загинаха при пожар в болнично заведение. При инцидента в индийския град Мумбра са ранени няколко души. Към бедите връхлетели страната се прибавя и земетресение с магнитуд 6,2, което разтърси тази сутрин щата Асам. За сега не се съобщава за жертви и разрушения. Експерименталният концерт с 5000 души в Барселона даде обещаващи резултати. Според организаторите няма никакъв признак за предаване на зараза с COVID-19 след пробния концерт, който се проведе на 27 март. Целта на експеримента беше да се провери дали концертите са безопасни. 2 седмици след концерта пред 5000 души, без дистанция, но с маски, са регистрирани едва 6 случая на коронавирус. Според организаторите, при 4 от тях заразяването е станало извън концерта. Можем да бъдем сигурни, че това не беше супер заразно събитие, защото няма данни за повече инфекции с COVID. Няма информация за заразени сред присъстващите. След тези обнадеждаващи данни сме сигурни, че културните прояви навсякъде по света може да започнат отново.
Всички от публиката са направили тестове за COVID-19 часове преди концерта на разкрити за целта 3 медицински пункта. Резултатите от антигенните тестове са изпращани 10-15 минути по-късно в приложение на мобилните телефони. Тестът и защитна маска за лице са били включени в цената на билетите за концерта. Британските здравни власти спонсорираха 15 пилотни проекта в Великобритания, включително футболни срещи, концерти и различни дейности на открито и закрито. Чрез тях ще имаме още научни данни в подкрепа на твърдението, че тези прояви са безопасни. Във Франция подобен проект също беше обещан, но за сега не е ясно кога ще се случи. В очакване на обобщена информация, резултатът от експеримента в Барселона дава лъч надежда, че живите музикални събития може да бъдат възобновени. Европейският парламент официално одобри споразумението за търговия и сътрудничество с Великобритания. До сега споразумението се прилагаше временно. От 1 май то влиза в сила за постоянно. Евродепутатите приветстваха сключването на споразумението, но изразиха позицията, че Брекзит е историческа грешка. Евродепутатите изразяват съжаление, че Обединеното кралство не желае споразумението да обхване външната политика и политиката за сигурност и не желае да участва в програмата ЕРА. Плюс за обмен на студенти. Те обсъждат и дискриминационното третиране на граждани от България, Естония, Литва, Румъния и Словения, които не се ползват от същия режим на такси за кандидатстване за работна виза и удостоверение за спонсорство, като останалите държави членки. Емисията завърши. Отново ще бъдем заедно в 18. Приятен ден!